Какво количество мога да закупя от конкретен продукт? В секция „Наличност“ виждате възможните количества и опции за покупка на конкретния продукт. Статус „Наличен онлайн“ показва какво количество от продукта можете да поръчате онлайн. Статус „На място, магазин Викиват“ показва наличността за продажба само на място във физическия магазин. Количеството в магазина не може да се поръча онлайн. Продукт със статус „Количество по заявка“ означава, че може да поръчате повече от наличното количество чрез добавяне на продукта по заявка. Детайлна информация за възможните количества и срокове за доставка. Максимално наличното количество за поръчка онлайн с очакван срок за доставка. Възможност за заявка на по-голямо количество от посоченото. Трябва да се знае, че тази опция не е активна за всички продукти. Въведете желаното количество за поръчка. Да приемем, че искате да закупите 1000 броя от продукта. Натиснете „Купи“, за да добавите продукта в количката си. Обърнете внимание как е разпределено количеството за доставка, така че да бъде изпълнено желанието ви. От желаните 1000 броя, цялото налично количество, 476 броя, е добавено в количката ви за онлайн поръчка. Останалото количество е предложено за поръчка по заявка, която вие трябва да потвърдите. При желание за покупка на количеството по заявка, натиснете „Добави по заявка“. При клик на бутон „Отказ“ ще може да поръчате само количеството, добавено в количката ви. Може да прегледате количката си или списъка с продукти по заявка. Във вашата количка ще бъдете информирани за всеки продукт, за който има и количество, добавено по заявка. Кликнете върху иконата, за да видите и управлявате вашите продукти по заявка. Ако желаете да обедините цялото количество от продукта в една заявка, натиснете бутон „Обедини в заявка“. По този начин количеството от количката ще се прехвърли по заявка. Вече цялото количество е добавено за заявка. Попълнете формата с вашето име, фамилия и телефон за връзка. Натиснете „Изпрати заявка“, за да финализирате заявката си. Ще получите потвърждение за успешно приета заявка, както и входящ номер и копие с всички важни данни на посочения в акаунта ви имейл. В акаунта си имате достъп до всички направени заявки от секция „Продукти по заявка“. Натиснете бутон „Детайли“, за да видите подробна информация за направената от вас конкретна заявка. Всички детайли по конкретна ваша заявка са налични тук.